Глътка въздух за българските производители на хранителни стоки. Парламентът окончателно прие законът, с който отпадат рестрикциите, налагани досега от големите търговски вериги. Сред тях са различни такси, забрани за намаляване на цените, търговия с конкурентни вериги и забавени плащания. За сега поправките ще обхванат само хранителните стоки, след като се види дали работят, може да се пристъпи към разширяване на обхвата на закона. До момента обаче вносителите не са категорични. Дали поправката ще доведе до намаляване на цените за крайните потребители?